Започваме с видеообработването, като ще използваме приложението CapCut. Използваме това приложение, тъй като има безплатна версия, допреди беше абсолютно безплатно между другото. Сега сложиха и платена версия, която има някакви нови там фичъри, ама те не ни трябват сега. Така, аз записах един клип и сега ще го обработим заедно, за да видите. Току-що видяхте, увеличих си звука, винаги си увеличавам звука. Тъй като по принцип говоря по-тихо, за да може да се увеличи звука, да ме чуват. Първото нещо, нарязваш клипчетата там, където засичаш. Ето тук го сплитнах и сега му слагам един транзишън, като използваме само един транзишън. Ето този примерно си харесах аз, pull-in, и слагаме там, където е транзишъна, слагаме звуков ефект транзишън. Влизате в транзишън и ето този луш, примерно, го слагам. Получава много готино. Самия транзишън и самия звук се получават много така, става ефектно. Хората така го гледат и им е готино. Също така, понеже тук казвам, че трябва да задавате въпроса как, сега ще сложим с текст темплейт. Като отидете на текст, долу текст темплейт, ето този си избирам примерно и слагаме въпросче, защото тук става въпрос за въпрос. И оголемяваме го, само че ще ни трябва малко повече. Ето толкова примерно да речем. Оголемяваме, за да може да се види самия въпросителен знак. Ето така. Оп. И ще му сложим също и винаги като слагате някакъв текст, стикер, нещо такова, слагайте звуков ефект. Много така грабва окото. Звуковите ефекти като цяло грабват окото, когато са вързани с нещо, примерно с стикер, там текст или нещо такова. И другото, което може да направим цъкаме този ромб от двете страни на самото видео, като в края оголемяваме видеото и това показва на самото приложение от началото до края, че трябва така лека по лека да се увеличава до това ниво, до което сме увеличили. И се получава също така много ефектно. Тук пак си намерих някъде, където смятам, че може да се сложи един транзишън. Но първо слагаме още един текст, защото мисля, че казах, че да, както казах, трябва да задавате въпроса как и пишеме как, сложих този темплейт, като цъкаме два пъти на буквичките вътре, за да може да ги махнем. Пишеме думата как и пак естествено оголемяваме малко, за да може да се вижда и даваме малко повече секунди. Задължително звуков ефект, като за самият транзишън и за тези ефекти, тези текст темплейти, текстове, стикери, гледайте да е различен звуковия ефект, за да може да някакси да го възприемат по-добре хората, защото да има някакво нещо различно, да не е монотонно. Ето направихме и след това пак слагаме един транзишън, вече за да може да отидем към следващата част на видеото. Тук казвам някакви неща, дето аз този клип малко го записах така на бързо, импровизация и намираме си някъде, където да е. Ето тук, мисля, че пак естествено транзишън, звуков ефект на транзишъна. Тук също слагаме, като пак да напомня, че транзишъна, гледайте да е така, да не се различава прекалено много, защото все пак става иначе много някакси направено като, не знам, просто прекалено е някакво изкуствено. Така че по-добре се придържайте към едно. Може да ви изглежда скучно, но поне мое лично мнение, че изглежда по-така някакво непрофесионално, като само със слагане някакви най-различни транзишъни. Все едно
че искаш така един вид да се докажеш, че можеш да обработваш, слагаш всякакви транзишъни и то се получава много тъпо. Така, слагаме, както видяхте, ще сложим един оверлей. Само че, понеже има стокови видеа, но честно казвам, стоковите видеа и снимки не ми харесват особено за оверлей. Така че ще ги махнем и тия сега. И ще сложим оверлей, който е снимки от резултати, които аз съм направил на моят профил и на профил, който аз съм обработвал. Съм поддържал на онлайн магазина, в който работих. Така че до тук, нали, си е добре. Само че това видео, тази част на видеото, малко ще я забързаме. И така, тази забързахме и мисля и тази част да я забързаме малко. Пак горе-долу по същият начин я забързваме като предната част на видеото. И тук вече мисля да сложим оверлей. Първо естествено Transition на всяка част, която се кътва, за да може видеото да изглежда по-динамично, по-забързано, да няма у, да не засичаш. И тук вече накрая, може би, тази част няма да ни трябва. Защото отново взех да приказвам и същи неща и реших, че колкото по-кратко и ясно и точно е едно видео, толкова по-добре, тъй като вече средната продължителност на вниманието е 10 на секунди на хората. Така че колкото по-дълго е видеото, толкова по-зле. Особено за TikTok. Вече за YouTube е друго, но за TikTok просто е 3 до 10 секунди е задържането на вниманието. Така, това също накрая винаги си има един ендинг за вас. Ето тук ще добавя видеа, които съм обработвал, просто да видите как е обработено до края едно видео. Вече с ефекти, с звукове, с така нататък. И то ще са примерно ето това видео, което обяснявам за другите серии, които са как да си развиеш профила. Може да ги видите и тях. Влизате в профила ми, цъкате бутона серии и има серии, които се казват как да развием профила си. Там много добре съм описал какво трябва да направите, за да трупате последователи, така че действайте. И тъй като това видео също така и ще го използвам утре да го кача, най-вероятно, или зависи кога кача това, ще си сложа call to action-ите, които са за сериите ми и за промокода ми simfree в gaziro.com. Ето тук може да видите горе-долу как е направено. Тук даже и видеа съм използвал от Pexels, защото са безплатни естествено. Така че сега да се върнем от начало, да видим какво точно се е получило. Да си задаваш въпроса как? Защо друг прави нещо добре от мен? Така, тук вече ще слагаме оверлейте. Мисля, че на тази част. Както споменах, оверлейте ще са снимки, които съм показал мои профили как са се развили. Да видите хем да видите горе-долу моят профил с 11 000 и профила на Gorilla BG, на които поддържах профила, докато бачках там. Така, слагам оверлейте на снимките и така много ефектно се получава. Отзаде е видеото, отпред си слагаш някакви снимки, може да слагаш и стикери, така че качваме като оверлей снимките на двата профила, намаляме, за да може да се съберат и също така сега ще цъкнем и на другото, да се получи ето този ефект. Горе-долу за цялата част на клипа, която разказвам точно за някакви неща. Слагаме двете снимки на профилите и между тях
ще сложим една стрелка, само че мисля, че тук там където пише Pro, трябва да си платиш капката, за да можеш да ги сложиш тези стикери. Но мисля, че няма. Между другото, в капката, въпреки всичко, има много хубави стикери, каквото и да си говорим. Но аз ще използвам емоджитата от клавиатурата. Пишем в Search Arrow. Пробвам първо тук Bigger Than. Ама не става така, че Arrow и ще използваме. Чакай да се върнем всъщност. Ето тази. Ще използваме втората. Малко я оголемяваме и я слагаме така по средата и пак тази стрелка в рамките на самата част на видеото. Ще я сложим, където най-много си пасва. Така че, само че да, цялото ще го... за цялата част на видеото. Така. А вие може да споделяте тези серии. Ако има как да направя affiliate линк към сериите, с удоволствие ще го направя, да може да го пращате и да изкарате и вие пари, но това по-нататък може би ще използвам друга платформа, така че ще ви държа в течение. Имайте предвид, че видеообработката в момента върви яко, така че ако се научите да обработвате, ще си изкарвате парички преспокойно. Естествено няма да изкарвате милиони, може да не докарвате една нормална заплата, но става въпрос, че може да си изкарвате и така да си харчите по кафета, по дискотеки и отделно да си имате пари от някаква ваша си работа. И сега ще сложим пак оверлей, тук вече с резултатите, които съм постигнал, с профилите, които аз съм поддържал. 3 снимки ще сложа, 2 снимки от моя профил, този личния, и една снимка от профила на Gorilla BG, като ще направя така, че да се покаже първо едната, после другата, после третата и може и четвърта да сложим, ще видим, като първо сега ще сложим всичките снимки и после вече ще сложим една анимация, ето там долу, където пише Animation. Ще сложим по една анимация на всичките снимки. Ето тази, мисля тази да е даже за всички снимки. Така, цъкаме, ето Zoom 1, после тук пак сега ще я намерим и ще цъкнем Zoom 1, за да може всичките снимки, нали, да са по един начин. Защо? Да видим как ще се е получило. Защо друг прави нещо по-добре от мен? Така. Само че тук на анимациите на всичките снимки, естествено, слагаме ефекти. Само че не е тук в началото, ами там където са... Да, къде отидох? Е тук. Само че тук всъщност за първата снимка се получава точно единият звуков ефект, така че няма да слагаме друг, защото ще стане прекалено натрюфено. Така че на втората снимка, ето тук някъде, където точно почва, слагаме различен от този на транзишените звуков ефект. Между другото, сега просто понеже обяснявам и затова изглежда, че е много, реално това се прави за 15 минути. Така, слагаме и на последната снимка, слагаме звуков ефект, само че реших, че още една снимка ще трябва, защото не изглежда чак толкова готино. Така че още една снимка ще сложим. Аз имам доста снимки с мои резултати и ще го направим така, че да е в рамките на тази част от видеото, да не продължава оверлея и в другата част на видеята. Слагаме още една, пак оголемяваме, да може да запълни екрана и слагаме анимация, която пак ще е същата, звуков ефект. И сега вече би трябвало да се получи. Сега само да анимациите Zoom 1, както се разбрахме, оголемяваме. В рамките на видеото да е оголемяването, просто с два пръста плъзгаш, както да си увеличиш снимка, която си снимал в галерията. По същият начин. И тук транзишените малко, оверлеите малко са излезнали, така че ще ги махнем.
Тук после ще покажа това видео, да видите как съм го едитнал. Така, тук само малко ще приберем снимките, които са overlay. И общо взето това е цялата обработка на видеото, така че споделете тези серии на приятел, да си ги вземе, да се научи да обработва и благодаря за всичко.